Здравейте, аз съм Мариана Векилска. Започва България в 60 минути. Понеделник е. И то не какъв да е. 26 октомври, Димитров ден. Началото на зимата, според народните вярвания, и имен ден на мнозина. Да ви е честит. Да славите името и то да ви носи късмет. Ето какво ще видите в предаването в днешния празничен ден. Затягат ли мерките срещу COVID-19 в Благоевград и Пловдив? Какво сирене ядем? Проверяваме в лаборатория. Млади хора правят флашмоб в Добрич, за да направят проблемите си видими. И сега картата на България с всичките посоки и точки, към които се отправяме днес, в този час, който вече започна. В Благоевград, Пловдив, Благоевград и Русе днес ще бъдем наживо. Не случайно казах два пъти в Благоевград. Ирина Николова предава оттам, Ники Решинов от Пловдив, Слави Илиев също ще се включи от Благоевград по друга тема и Роман Сушков предава наживо от Русе. Здравейте, колеги, как сте в тези смутни времена? Здравей. Здравейте. В очакване на зима. Здрасти, отлично. Оправете се някак. Започваме. Втора вечер нощните заведения в Благоевградско остават затворени заради големия брой заболели в района. През последното денонощие новорегистрираните случаи са 31. Ще разкриват ли допълнителни легла в болниците? Въпрос към Ирина Николова, която предава на живо. Здравей, Ирина! Здравейте, най-тревожна е ситуацията в болниците в Гоце Делчев и в Сандански. Там легловата база в COVID-отделенията е почти на 100% заета. Предстои в следващите дни да бъдат разкрити допълнителни легла. В белодробната болница в Благоевград тук на 100% са заети, на 130% са заети COVID-отделенията, тъй като там на разположение има само 10 легла. В момента 13 са настанени за лечение там. В многопрофилната болница в Благоевград, пред която се намираме и ние, предстои да бъдат разкрити допълнителни 15 легла, тъй като в момента капацитетът е напълно изчерпан. Отделението, пациентите, които в момента се лекуват в отделението уши, нос, гърло, което предстои да бъде преструктурирано в трето COVID отделение, ще бъдат пренасочвани и ще се лекуват в очното отделение. Допълнителни мерки взеха и в община Сатовча, която става втората в региона, която въвежда вечерен час след 21 часа се забранява излизането. В Сандански пък бяха предприети допълнителни мерки, като бяха отменени всички масови мероприятия, не само на закрито, но и на открито с превантивна цел. Тук в Благоевград до 7 ноември остават затворени всички нощни заведения, барове и дискотеки. Как приемат мерките, вижте хората и дали ще се наложи да се затварят ресторантите и кафенетата? За мен не е до такава степен проблем дали ще има дискотеки или не, но за самите хора, които работят вътре и просто за тях е по-лошата ситуация, защото много хора остават без работа и няма как да си докарват доходи. Не знам доколко ще има ефект, просто всички трябва да минаме през това. Според вас трябват ли по-сериозни, по-рестриктивни мерки? Не, на този етап мисля, че това е достатъчно, стига да има човек самосъзнание. Съгласна съм с затварянето на нощните заведения. Но иначе народа ще изперколяса, ако се затворят и кафенетата. Не всички се спазват и най-интересното, че хората не си правят забележка помежду си, не са дисциплинирани. Другите заведения за хранене, сладкарници, ресторанти към този момент няма да се затварят, това мога да го кажа категорично. Нощните заведения се затвориха по препоръка на специалисти по епидемиология, тъй като твърдението е, че при затворените пространства няма как да се спазват тези мерки за дистанция и за отстояние един от друг. Последните няколко дни близо 400 проверки са извършени от институциите в региона, като са съставени до момента 18 акта за нарушения, най-вече неспазване на дистанция и неносене на маска, както от персонала в заведенията, така и от клиентите. Повече информация в следващите емисии новини също ще проследим на обстановката в региона.
Благодаря ти, Ирина. Ирина Никола предава на живо от Благоевград за ситуацията в района във връзка с разпространението на COVID. В Пловдив за сега отлагат затварянето на барове и дискотеки. Има нужда обаче от разкриване на нови легла в болниците. Каква е епидемичната обстановка в района? Николай Решинов предава на живо. Здравей, Ники. Добър ден, колеги. Динамично остава COVID обстановката и на територията на Пловдив. Няма как да е иначе. Това все пак е вторият по големина град и област в страната. Добрата новина е, че към този час и към този момент има достатъчно свободни легла в болниците. Няма лечебно заведение, в което на 100% да са изчерпани всички отпуснати до момента легла, включително и за интензивни грижи. Знаете, там властите са особено чувствителни. Добрата новина е, както и ти каза, че от утре се разкриват и нови легла. За това ще говорим с областният управител на Пловдив, Дани Каназирева, която е ръководител на оперативния щаб. Госпожо Каназирева, преди това обаче така днес новината от последните часове е, че градоначалника, кмета на Пловдив, господин Здравко Димитров, е с положителен COVID тест. Какво е неговото състояние? Чухте ли се вече с него? Да, чух се няколко пъти. Към момента е на домашно лечение. Чувства се добре, следимо се състоянието, така че това е, което мога да кажа към момента. В непрекъсната комуникация сме. Кое налага увеличаване на леглата в Пловдив? Още от утре това ще бъде и с колко ще се случи? Всъщност нашата организация е подготвена още в края на месец август. Затова и към момента не сме имали случаи, в които реално да нямаме легла. Разбира се, винаги има напрежение, ситуацията е динамична, в зависимост от броя на хоспитализираните. Но сега подготвяме втория етап. Затова и предварително разкриваме още 182 легла на територията на целия регион, за да можем да сме в готовност. Като в окръжна болница откриваме, общо стават 60. В УМБАЛ Свети Георги откриваме и в редица още частни болници, които от първия ден на пандемията са заедно с всички държавни и включително общински болници. Така че подготвяме между другото и третия етап. Надявам се, разбира се, да не стигнем до третия етап, но аз искам да сме в готовност за всяка една така ситуация. Отделно от това, с моя заповед сформирах комисия от двама инфекционисти от УМБАЛ Свети Георги, един анестезиолог, пулмолог, който ще бъде полковник Гозманов, директор на ВМА Пловдив, и от представител от РЗИ, който да направи изненадваща или случайна проверка във всяка една болница относно спазени ли са критериите за хоспитализацията, състоянието на хоспитализираните лица и критериите за дехоспитализация, както на средно-тежките случаи, така и на тези на интензивно лечение. Защото, пак казвам, всичко зависи от добрата организация във всяко едно лечебно заведение, а именно хоспитализация и дехоспитализация. Да не заемаме легла, разбира се, с хора, които вече са в добро състояние, продължават да бъдат в болниците. Мога да кажа и една също добра новина от хоспитализираните в Пловдивския район. Регион 133 са в задоволително състояние, 38 са в добро състояние. Още около 180 нови легла ще заработят от утре и в следващите дни. Ще се върнем към Дани Каназирева след малко с коментари на още една тема, която днес са директори на лечебни заведения, едно от частните лечебни заведения в Пловдив, повдигнаха за това все пак да се стигне до прекратяване временно на дейността на барове и дискотеки. Чуйте какво казаха по-рано част от директори на лечебни заведения, които се срещнаха с областния щаб. Да има една единна структура, която да дава информация на бърза помощ за наличността на легла в отделните здравни заведения. За съжаление, на няколко пъти, опитвайки се да приведем човек, който изпада в тежко състояние, се налага сами да проверяваме по здравни заведения дали могат да го приемат. Тъй като и те са изключително натоварени, разбира се, тук не говорим, че някой ни отказва заради нежелание. Кога барови, дискотеки, питейни заведения и други подобни ще бъдат с закрити или с ограничен режим на работа? Това е първият ни въпрос. Независимо, че мнението е, че те не са разпространители на инфекцията, ние като лекари считаме от епидемиологична гледна точка, че в тях се разпространява инфекцията поради естеството на дейността, която упражняват.
Буквално за блиц коментар да ви помоля, госпожо областен управител, баровете и дискотеките защо продължават дейността си? Вижте, аз не искам да се люшкаме от крайност в крайност. За мен най-важното е спазването на мерките. Направили сме 2581 проверки. Имаме вече затворени заведения. Този, който нарушава, ще бъде затварян. Който не нарушава, има право да работи. Вижте, ще ви кажа, че за събота и неделя стотици са обажданията към мен с притеснения на хора, ще ги затваряме ли, ще могат ли да работят, няма ли да могат да работят. Искам да има спокойствието, да имат хората спокойствието, за да минем през този етап до пролета, защото дори сега да затворим един бранш за 14 дни, на 15-я, дали ще бъде по-лека ситуацията. Тоест, ние трябва дългосрочно да направим една стратегия за овладяване на ситуацията. Този, разбира се, това е много по-трудния подход, много по-лесно е кардинално. Но за да гарантираме все пак и работата, и икономически все пак хората да бъдат по-спокойни в този период, е да знаят, че ако те спазват разпоредените мерки, както от Министерство на здравеопазването, така и от областния щаб, те ще работят. Ако не ги спазват, те безкомпромисно ще бъдат затворени и в събота вечерта имаме такива затворени заведения. Благодаря ви с категорично, че ще има засилени масови проверки. Ще следим темата. Благодаря ти, Ники. Ники Решинов от Пловдив. Дисциплината определено е ключа. Вярно, качество не съвсем типично за нас, българите, но ще трябва да се приучим очевидно, за да сме здрави. През последната седмица и в Русенско рязко се увеличиха случаите на коронавирус. В четвъртък беше регистриран своеобразен рекорд там. За едно денонощие заболелите в района достигнаха 55 души. Заразата навлезе отново и в две социални заведения и порази живущи и персонал там. Наложи се учебните заведения в Русенско да преосмислят графиците си. Трикратното покачване на новите случаи накара едно от висшите училища в града, Русенският университет, да премине изцяло на работа в електронна среда. До сега в него имаше само един факултет, този по бизнес и менеджмент, който обучаваше дистанционно своите студенти. В последните дни ние имаме 5 лица, които са контактни на болни от COVID-19. Нямаме наши колеги, които са с положителни тестове, но виждайки какво се получава и в Русе каква е ситуацията, решихме за 2 седмици да преминем онлайн. Студентите са известени, те знаят по какъв начин протича всичко. Второкурсничката Надежда Чавдарова има опит вече с дистанционното обучение. През първия семестър лекциите и упражненията в тяхната специалност към транспортния факултет са били изцяло онлайн. При онлайн обучението недостатък е самата ни комуникация с преподавателите. Тъй като ние не сме присъствено, не можем да ги разберем, не можем да освободим толкова добре самия материал. Примерно механиката. Преподавателите от университета също вече са подготвени за този своеобразен стрес-тест. От 13 март, когато беше обявено извареното положение, ние преминахме в онлайн обучение без никакви проблеми, само за 1-2 дни, тъй като имаме електронно базиране на среда обучителна. В края на всяка седмица преподавателите изготвят отчети, в които се посочват точно лекции, упражнения. Преминаването в режим на преподаване от разстояние се отнася и за студентите от всички филиали на Русенския университет в страната. Сменяме темата. Храна в кутия е мотото на социалната кампания, която започнахме в предаването България в 60 минути. Идеята е да провокираме деца и родители да приготвят вкусна, здравословна домашна храна от къщи за училище. Идеята е да рекламираме здравословното хранене и създаването на такава култура. Затова сега правим дисекция на един много български продукт. Сиренето. Според новите правила, сухото вещество и маслеността не трябва да са под 45%, а водата да е най-много 60/100. В лабораторията по стокознание във Варненския икономически университет студенти изследваха съставките в сирената, които са на нашия пазар. Какво показват пробите? Разказва Силвия Русенова. Yeah.
Основната задача на студентите, разделени по групи, беше да изследват по един вид бяло саламурено сирене, предлагано масово в търговската мрежа. Първото, което те установиха, са вкусовите и визуалните качества на продукта. Определихме разрезната повърхност, цвета, консистенцията на сиренето. Разрезната повърхност трябва да бъде, да не се отделят пластовете, да не се наблюдават бактериални шупли. Цветът трябва да е бял с оттенък, съответстващ на вида на използваното мляко. Консистенцията трябва да бъде полутвърда. И като цяло установихме, че нашето сирене, което окачествявахме, излезе качествено на 100%. Орган на личната оценка може и в домашни условия да се направи. Тя включва така или иначе и вкус и мирис, освен консистенцията. Следващата стъпка в тестването на продукта е проверка на маслеността, съдържанието на готварска сол и вода в сиренето. В момента изследваме съдържание на готварска сол в бяло саламурено сирене. Както знаете, сиренето съдържа около 3,5% по стандарт готварска сол. Методът се казва метод на Мор. Пробата предстоява в рамките на половин час. След това вече може да изчислим резултата. Ако е по-малко или ако е повече съдържанието на готварска сол, тя влияе върху вкуса, влияе върху трайността, влияе върху консистенцията съдържанието на готварска сол. Така че тя трябва да е нито по-малко, нито повече. Всички изследвания, които студентите направиха, отнеха около час, за да се установят какви са качествата на продукта. Сиренето излезе стандартно по всички показатели, само маслеността е малко по-малка, отколкото трябва да бъде. Спрямо стандарта трябва да бъде 44%, а нашето излезе 26%. Маслеността на сиренето при друга група студенти също излезе по-ниска от стандартните стойности. Съдържанието на готварска сол в сиренето е с 0,3% по-високо от стандартните стойности. Сиренето е добре озряло. Това е следващия показател – зрелост на сиренето. След това съдържанието на сухо вещество е 47,53%, което също е в норма, защото по стандарт сухото вещество трябва да бъде не по-малко от 46%. Така че е всичко наред. С най-лоши показатели се оказа продуктът, който изследва групата на Сонер Фикретов. Солеността е излезе по-висока, отколкото трябва да е. Маслеността също не отговаря на стандарта. Маслеността е 5,46%. Последното никъде не пише колко процента масленост съдържа. Важната информация за всяка храна се съдържа в етикета, която в този случай липсва. Когато няма описание на всички съставки, специалистите съветват да не купуваме продукта. В Благоевград общината вдига изоставените коли. Алилуя! Подробностите след малко. Ето какво още ще видите в минутите до 6. Среща с Сдружение на Димитровците в Пловдив и с Димитър, майстор на медни съдове. Ще се издигнем с балон над историческия музей в Смолян. Ще ви разкажем и за единствен по рода си сорт зеле. Младежи с интелектуални затруднения танцуваха и се веселиха в центъра на Добрич с идеята да покажат, че съществуват. И че точно като останалите хора, и те се нуждаят от внимание и обич. В обществото, в което продължават да са невидими, те се борят по свой начин за равен старт и елементарни права на труд, на свобода, които за повечето хора са даденост. С флашмоб в центъра на Добрич фондация Свети Николай Чудотворец стартира поредица от кампании, касаещи правата на хората с интелектуални затруднения. Основната цел е те да излязат от изолацията си, да бъдат видими за обществото. Застъпническата кампания се провежда под надслов «Да останем свързани». Точно сега, когато живеем в времената на COVID, е особено актуална нашата кампания и мотото ни «Да останем свързани», тъй като нашите младежи и без това живеят в изолация години-години наред, да не кажа през целите си животи.
Кампанията ще продължи с мероприятия и в други градове от страната, чрез националната платформа на самозастъпниците в България, създадена преди 5 години. Когато ние се оплакваме за съвсем незначителни неща, те никога не са се оплаквали. Напротив, малкото време, което имат да бъдат, което прекарат с други хора, са усмихнати и позитивни. Искаме да го покажем наистина това, което са те, в целия си блясък и цвят. И дано повече хора ни забележат, дано да дадем надежда и да дадем стимул на хората да се усмихват, макар и под маските. Дейността на платформата е насочена към засилване ролята на хората с интелектуални затруднения, в отстояване на техните права и подкрепа за участие в процеса на реформа за повишаване качеството им на живот. Нищо не се прави в тази посока. Социалните услуги не са достатъчни. Социалните услуги дават възможност за прекарано време и развитие на умения за няколко часа, а после... 15-те младежи с интелектуални затруднения, които работят в първото доброджанско социално предприятие Чудната градина, са до голяма степен привилегировани, защото така преодоляват изолацията. Аз се казвам Мили Маринова, работя в Чудната градина. От колко време да ни припомниш работиш там? От година и половина. Как се чувстваш? Много добре, много обичам да работя там. Любимото ми място. Събитието на площад Свобода привлече вниманието на много добричлии, които признават, че обществото ни не е достатъчно толерантно към хората с интелектуални затруднения. По мое мнение, трябва да децата да общуват с такива деца, за да не виждат разлики в тях и да ги отбягват. Мисля, че ние трябва да бъдем по-толерантни. Много ги изолираме и не би трябвало да бъде така. Не знам, може би е насадено от миналото такова отношение. Не би трябвало да имат. Младите майки са готови да разчупят негативния стереотип чрез възпитанието на собствените си деца. Бих му обяснила, истината бих му казала, не бих го заблуждавала. То е нужно да знае. Да бъде толерантна към тях, определено. Да ги приема такива, каквито са. Хората се променят, докато са малки. Иначе вече е твърде късно. Ние затова и градината ни е направена по този начин, за да приема непрекъснато и ежедневно хора. От 100 човека, минавайки като наши клиенти през градината, се надяваме поне 5 да се замислят какви хора работят там и какви хора ги обслужват. И това да даде възможност на хората наистина да видят, че това е начина за интеграция. Когато хората имат възможност да живеят равнопоставено, подчертавам думата, с всички останали. Равнопоставеност означава право на труд, право на свободен живот. Инициативата ще обиколи няколко добрички училища и ще посети колегите и приятелите на Фондация Свети Николай Чудотворец във Варна и Шумен. Кампанията в Добрич ще продължи виртуално. Младежите от Чудната градина ще разпространят множество снимки с хаштаг „Да останем свързани“, за да привлекат повече съмишленици от цялата страна. Сега ще провокирам фантазията ви. Представете си парк, залез, тишина и лада на трупчета, паркирана в уютно ъгълче на улицата от 3 години, примерно. Толкова си свикнал с нея, че ти е някак мило, свидно, родно, уютно. Е, в Благоевград ще нарушат тази чудна в кавички традиция, българска традиция. Нали сме предаването за традициите. Нарушават тази традиция, защото общината започва да маха изоставени стари коли от улиците и зелените площи в града. Освен естетически ефект, мярката има и рационална цел. С премахването на колите, спряни от движение, ще се освободят повече места за паркиране. Слави Илиев включваме на живо. Очевидно има някаква дискусия при него. Слави, Слави и при вас ли имате проблем с паркирането вече? Докъде я докарахме? Здравейте от Благоевград. Стартира акция по принудително отстраняване и маркиране на автомобили, които са излезли от употреба. Ние сме в центъра на града. Дори тук вече има конфликт между собственици на стари автомобили. Само на тази улица има в рамките на няколко квадратни метра цели 3 такива автомобила, които трябва да бъдат премахнати. Това е и стикера, който общината лепи, за да направи предписание на собственица да премахнат автомобилите в рамките на 3 месеца. Ако това не се случи, общината ще ги репатрира. Вижте на какво приличат автомобилите и какво има вътре. Това е нещо като склад по-скоро или като кашони, туби и така нататък. Искам да попитам и съседите, не ви ли дразнат такива автомобили?
Абсолютно всичко дразни. Това е на место, на общинско место е сложено и години наред виси тук. И боклуците, които трябва да им изчистят, никой не се заема да ги чисти. Кой да ги чисти тия неща? Искам да ги почиста, той ми вика полиция. Това е и собственика на един от автомобилите. Здравейте, видяхте ли, че имате предписание да премахнете автомобила? Видях, но този не трябваше да бъде за този няма, защото той попада в двора на блока. Оказва се, че това е общински имот. Е, как ще се окаже, че е общински имот, когато това е двора на блока? Аз ще ви покажа и скицата и това. Как ще е общински имот, когато това не е гаража? Може ли да попиташ този културен, възпитан господин, след като попада? До сега са ми правили забележката, че този не пречи, защото е в двора на блока. Така, двора на блока. Колко души живеят в този блок? Колко души живеят? Питай този господин симпатичен. Колко души живеят в този блок? Колко души живеят в този блок? Моля? Колко човека живеят в този блок? Той е с два входа. Колко човека живеят? Моля? Колко човека, казвам? Колко апартамента ли има? Ами има... Пет, ние притежаваме два апартамента. Значи но аз плащам, но тъй като е блока... Значи пет апартамента по трима души, ако го сложим, това са 15 души. Дали този господин не пречи, не се ли притеснява, че пречи на хората? На съкооператорите си, така да се каже. Добре, не се ли притеснявате, че този автомобил и тези боклуци пречат на хората? Какви боклуци? Това не бяха боклуци. Тук имаше зеленина. Тук имаше дръвче, имаше, ето виждате го това. Тези хора, нали, слагаха сол, правиха ги, не знам си какво. Те са роднини с другия... Явно имате някакви спорове, ние обаче ще попитаме заместник кмета какво се случва с тези автомобили. Тези автомобили... Господин Милев, чухте за пререканията между съседите. За нас е важна темата с тези автомобили, които явно пречат. Сами виждате, че има и будни граждани, които се възмущават от автомобили, които десетки години стоят по тротуарите, по улиците, по тревните площи и задръстват града, замърсяват града и най-вече гражданите се възмущават, тъй като гледката е ужасна. Съгласно закона за управление на отпадъците, кмета на общината отговаря за управление на отпадъците на територията на общината. Приета е наредба на Общинския съвет, която наредба ни дава възможност принудително да отстраняваме тези автомобили за сметка на лицата, които ги оставят на такива места. В рамките на 3 месеца, ако собственика не репатрира автомобил, ще го направите вие? Да, имат гратисен период, имат залепени стикери, информирани са надлежно с писма, препоръчени писма с обратна разписка. В тези 3 месеца те са длъжни сами да намерят място на тези автомобили, да ги предадат за скраб или за каквото и да било друго. А ако те сами не отстранят автомобилите, ние принудително ще ги репатрираме до лицензирана фирма. За сметка на собственика? Да, разбира се, за сметка на собственика. Имате ли информация последно колко автомобила има в Благоевград? В Благоевград до момента са разлепени над 300 стикера. А има още такива, тъй като тече проверка първо по това дали автомобилите през последните 2 години са минавали на технически преглед, дали към момента имат валидна застраховка и чак тогава предприемат тези действия. Добре, благодаря ви, господин Милев. Ние продължаваме да следим ситуацията и в края на месец януари, ако сроковете бъдат спазени, трябва тези автомобили да бъдат репатрирани. Това е Мариана. Предизвикахме иначе лек скандал между съседите. Да, виждам, но то е неизбежно. Нашето си е наше и си го пазим и не ни интересува никой друг. Поздравление за община Благоевград, специално от мен и от екипа на България в 60 минути. Слави, разчитам на теб да следиш тази тема. Благоевград започва да репатрира изоставени стари коли. Примера, предполагам, на града и на общината ще последват и други градове, както е редно. Защото, ако бяхме в Германия... Не в двора на блока, както каза този господин. Не в собствения ти двор, където ти е къщата, ако ти беше колата. Листа да има нападали в собствения ти двор, ще отнесеш сериозна глоба. И така е редно, защото смущаваш и нарушаваш чувството за естетика на минувачите и на съседите. Но чувството за естетика на тези държави е далеч от нашето, за съжаление.
Стремим се. Правим каквото можем. На Димитров ден отиваме в Пловдив. Там е един от най-старите храмове, които носят името на Небесния войн. Храм единствен по рода си и със своята архитектура и със значението си за епархията. Сега се качваме на върха на Джамба Степе за среща с Сдружението на Димитровците в Пловдив. Води ни именикът Димитър Димитров. Да си честит, Митко! Здравейте, намираме се пред храма Свети Димитър в Пловдив. Църквата, която е най-високо от всички църкви в града. Това, което ми направи впечатление тази година е, че по кълдъръма, по който се стига до тук, има малки камъни, върху които са издълбани кръстове. Уникални кръстове, които са пътя, по който се стига и до самия храм. Храм, който е уникален с две неща. С иконостаса, мраморния се иконостас, който е единствен по рода си в България, и с иконата на светеца, на Свети Димитър, която е облечена цялата в сребърна ризница. Как почитат Деня на светеца тук в Пловдив, ви предлагам да видите сега. С оператора Виолин Палейков събираме празник и работен ден в едно, за да влезем в тази уникална църква. Здравейте! Здравейте, честит празник! Благодаря! Боже, да благословяме милата милост да бъде на вас, Свети Димитър да бъде на помощ на всички ни. Амин! Амин! Църквата Свети Димитър. Това е мраморния иконостас, който е правен от майстор от Брацигово. През 1838 година църквата е била осветена. Уникалният вид всъщност е запазен и до днес. Както виждате, тя не е изписана. Единствените украси по стените са горе тези медальони, в които са изобразени 12-те апостоли. Ще останеме с маски дори и в двора на църквата Свети Димитър. Двор, в който се събираме днес най-много имениците, нали така? Здравейте! Така, здравейте и честит празник на всички димитровци. Живи и здрави да са първо най-важното и всички тяхни семейства и приятели най-важното. Този период на големи изпитания, на които сме поставени, с каква молитва влизате вие в храм? С молитва първо за здраве на нашите близки, ние сме вече по-големи. Нашите внуци, нашите деца и нашите приятели, разбира се. Това е най-важното. Здраве и дано Господ дава здраве на всички младежи. Дълги години храма Свети Димитър в Пловдив е бил затворен зад високи стени и дебели врати. Връщането му към духовния живот на епархията се случва тогава, когато едно сдружение, сдружението Свети Димитър, се заема с неговото възстановяване и реставрация. Представям ви председателя на сдружението Димитър Георгиев. Здравейте! Здравейте! Връщате ли се към онзи първи честит момент? Празник. Честит празник. Връщате ли се към онзи момент преди 15 години, когато беше сложено началото? Спомням си първия ден и никога няма да го забравя, когато на един Димитров ден, може би попаднах и случайно в църквата. Коя е църквата Свети Димитър? Коя е? Много от хората даже не се сещаха. По-възрастни хора, да, ми опътиха, дойдохме тук и видяхме една църква в... Не мога да опиша състоянието, в което беше. С стари мебели, с паяжени, с много, много прах и въобще в едно такова състояние. И тогава ми просветна, че нещо трябва да направим. Кои бяхме първите? Може би ще пропусна някои, но примерно Митко Малашинов, Митко Инджов, Митко Киров, Митко Рашков, Митко Толев, Митко Горчов, покойния Димитър Язов, Димитър Атанасов, които са вече починали, Бог да ги прости. И към днешна дата останахме около 16 димитровци, които продължаваме. Ето това, което сме направили. Съвсем наскоро подновихме вратата на язмото. И продължаваме се да се грижим. Работи иконната галерия, знаете. И текущата поддръжка, доколкото така храма има нужда, и наша грижа. Димитров дене, какво си пожелавате? Да сме живи и здрави. Времето да продължи да така е прекрасно, да ходим да се играем с колегите на голф. Зимата така да ни позабрави и тая година, както много години. И доброта и любов в сърцата. Доброта и любов в сърцата. Отправеното послание от Сдружението Свети Димитър, което и сега се грижи за храма Свети Димитър тук в Пловдив. Какво правим ние, димитровците ли? Молим се, вярваме, обичаме. И така пазим и надеждата, че по-добрите времена ще се случат, ще дойдат скоро.
От твоите уста в Божиите уши, както е казал народа, да сте здрави и да се радвате и да радвате хората около вас, пак пожелавам на имениците днес. Минали Димитров ден, не излиза и без топла дреха от къщи. Така казваше милата ми баба Мария. Слушам я за всичко, дори сега, когато вече я няма. Днес ще ви срещнем с още един именик. Майстор медникар от Дунавската за друга на народните художествени занаяти. Вижте как хубаво звучи. За друга. Няма кой да се наслади, за съжаление, и да наследи по-скоро и съхрани техните умения. Наживо от Русе включваме Роман Сушков. Роман, здравей! Здравейте от за другата на майсторите в Русе. Мариана, позволи ми да кажа, че според мен поне народните художествени занаяти са от най-големите, най-великите достижения, културни достижения на всеки народ и на всяка нация. Дали си струва те да оцеляват е друг въпрос, за който според мен трябва да се замисли държавата. Искам да ви покажа две неща, които си харесах от медникарството, и това мъничко, много красиво нещенце, което става чудесно за подарък, и е тази класическа купа за дунавска рибена чорба. По-вкусно не може да се приготви тази чорба. А сега отивам към работното място на майстора медникар Димитър, забележете, Димитров. Майстора, е жив и здрав да си, честити мен ден. Откъде хвана занаята? Ами занаята го хванах още като ученик. В селото там, където бяхме на квартира, имаше един възрастен ром. И той ме караше да дърпам синджира, да духам на махалото, на огнището да стане жорта, огъня. И там се запалих малко по малко и започнах. Не, че съм започнал тогава да кува, но после постепенно бях в хлебозавода такъв работник и там имаше стари майстори и те ми показаха някои работи, как се пали огнището, как... Сега каза, че ще ни покажеш нещо. Мариана, няма как да сме в ателието на майстор медникар и да ни покаже. Искам да видите, нека да покажем и това нещенце, да? Тези клещи какви са? Клещи ли са или какви? Това са клещи за нарязване на зъби. За нарязване на зъби. И е така се нарязват. Ако обърнеш малко към камерата, да видят. Така се нарязват зъбите. След това се защипва джезвето и така се защипва. Штраква се и тук. И това е началото на процеса. Това е началото. Започва... Започва да се прави джезвето малко. Започва да се прави джезвето малко по малко. Почва да се наковава и така. Сега, въведохме темата така. Отиват ли си народните художествени занаяти? Ами постепенно всичко заминава. Очумяват, просто очумяват. Няма. Защо? Защо? Ами няма, младите не се занимават вече, не ги интересуват. Значи интересуват се от компютри, от съвсем други работи. И просто политиката на държавата направо не ми харесва. Тя. Как е по света? Ти имаш опит. Например, разказа ми преди да започнем за Япония. Ами да, в Япония работника, майстора, той не се грижи за материали, не се грижи за храна. Държавата му осигурява всичко. А пък тук даже и не знаят къде сме. Можем ли да влезем още малко навътре конкретно в темата? Ти от началото на годината колко неща си продал? Мисля, че едно джезве съм продал тази година. Стига, бе. Как живееш? Как си купуваш хляб? Няма пенсия. Аз съм пенсионер с пенсията. Караме и това е. Което изкараш от пенсията. Иначе няма. И какво занимаваш се за удоволствие с тази работа? Само за удоволствие. Нито пари, нищо. Добре, ме поне туристите преди от круизерите идваха тук. Значи туристите идват предимно пенсионери и купуват дребни, мънички работи, но са ми купили до сега, може би, 3-4 чашки за една година. От тези най-малките чашки, от тях купуват. Ето, за съжаление, сега от началото на тази година с тази епидемия... Да, с епидемията пък ептен се замря работата. И няма никаква търговия. Просто тук не е уредено в града, ако имаме един магазин, някъде да си слагаме нещата, да минават повече хора, да гледат, да видят какво правим. Магазин? Да има някакъв магазин. То няма сега нищо. Трябва да консигнация да дадем някъде в някой магазин. Ти им даваш примерно едно джезве за 15 лева, те ти го продават, тя на нас му слага 70 лева цена. Добре, аз предлагам тази среща да я завършим така. Първо да си жив и здрав тая вечер. Добре. Ще пием по едно питие за твое здраве.
магазин. Защо не? Защо да нямат майсторите на Дунавската за друга магазин в град Русе? А вие, ако идвате в Русе, не забравяйте, че има такава Дунавска за друга на народните художествени занаяти. И ако искате да си купите нещо стойностно, красиво, истинско, изработено от майстор, тук е мястото. Добра идея даваш, Романе, за което ти благодаря. Добра идея за подарък и за имен ден, като днешния празник и изобщо за всякакъв повод. И още занаяти в тези 60 минути от България. В Разлог възраждат интересна традиция – изработване на манистени колани. Във всеки колан се вплитат десетки хиляди малки маниста, а често в направата му се включват няколко жени. Коланите се използват като допълнителен аксесуар към мъжките и женските носии. Ето и една от талантливите и сръчни майсторки. От десетина години Веска Жегова изработва манистени колани. Направата на един колан отнема около 10 дни почти денонощен труд. Веска казва, че работата й доставя удоволствие, а във всеки колан влага част от сърцето си. Много маниста в случая се слагат, 10-15 хиляди. Коланите ги работя по схеми. И така, по стари модели изваждам, от карета също изваждам, от ризи. Сложност няма. Просто повече внимание трябва между единия и другия, когато има повече цветове, тогава се изисква малко повече внимание. Тези модели имат ли някаква символика, носят ли някакъв смисъл или да гледате чисто визуално да ви харесат? Ами те имат и символика, но аз точно не мога да я кажа. Преди всичко визуално мен да ми харесват. Цветчета, флорални мотиви гледам да изработвам повече. Коланите се използват преди всичко на мъжките носи. Мога да покажа за ергенските носи. След това започнаха и жените да ги използват манистените колани с пафти. И така. Големи украшения са атрибути към носиите. Коланите от маниста са характерни за носиите от две области в страната – Благоевградска и Карловска. Любопитна подробност обаче е, че в миналото те са се изработвали от мъже. В затворите едно време хората, мъжете, когато са били предимно, те са ги изработвали тези манистени колани и така днеска вече и жените ги работят. Много жени, между другото, ги работят тук в града. Интересът към манистените колани е голям и доста хора ги търсят. Тъй като обаче изработката на един колан отнема много време, внимание и усилия, на месец Веска прави по 2-3 колана. Има доста меракли, особено тук в нашия край. Хората се пременяват за сурва, така да кажа. Преобличат се с носиите, нагиздват се с накитите, колани, кюстеци и така. Има момичета, които и на дънките ги използват, върху туники също. И това вече навлиза и в съвременното облекло. И в чужбина имам доста неща, като манистени колани, мъжки ризи, кошули. Веска е категорична, че традицията да се изработват колани от маниста ще остане жива в Разлог. Тя вече показала на двете си дъщери и внучка си технологията на работа. Интерес към занаята имат и други момичета от града. Да, да имаш талант да твориш красота, това си е дар от Вселената. И още една такава благословена дама е варненката Геновева Йорданова, която владее до съвършенство символиката и езика на цветята. Работила е в изискани бутици в Съединените щати. Редила е букети за звезди от шоу-бизнес. Но се връща във Варна. Даниела Цекова ни води при нея сега. Здравейте, намираме се, ако мога да кажа така, в рая на цветята. Ето тук до мен има едни красиви орхидеи, които грабват още от самото начало. Защо сме тук? За да ви разкажем за една наистина успяла варненка, една дама, която 10 години е живяла в Америка и сега 10 години вече е тук. Едно от красивите цветя, които може да видите, е ето тази хризантема. Казваме, че е уникална, тъй като е единична. Повече за есените цветя, за живота на звездите и какви цветя те предпочитат. Сега ще разберем от Геновева Йорданова. Бързам да отида при нея, тъй като тя вече ни очаква, работи, прави поредния букет магия. Здравейте, Геновева! Здравейте, радвам се, че сте на моя територия. Добре дошли.
и благодаря за поканата да ми погостувате. Разказахме за вас току-що, че 10 години сте била в Америка. Нека да започнем от там. С кого и какви букети правихте и украса на звездите и с кои така се сблъскахте най-отблизо? 10 години, да, наистина работих и живях в Ню Йорк и попаднах наистина на невероятни места, като бутикци за цветя, където имах удоволствието да работя наистина за звезди. Много от тях съм виждала наживо, много от тях бяха с скрити имена. Тина Търнър, ще спомена нея, наистина, когато гостуваше в Ню Йорк, държеше много да има винаги люляци в нейния апартамент. Примерно Уил Смит е изпращал цветя на близки, само с бели хортензии. Брус Уилис също е гостувал там. Риана е била гост на бутика за цветя. Просто всеки е индивидуално, всеки е различни. Арабски принцове много са поръчвали цветя и то в огромни количества. За там при тях е бялото, бели орхидеи, бяла хортензия, бели рози и така. Какво ви върна в България? Носталгията. Определено носталгията ме върна. Трудно ми беше да стоя далеч от България и не съжалявам нито за миг. Америка ми взе много, но и ми даде много. Когато бъде подарено едно цвете без личното отношение, то загива много бързо. И после се чудят, но защо така ми се получи цветето, подариха ми го, а то умря. Какъв е вашия, да кажем, перфектен букет за любим човек? Нямам определение за перфектен букет. Една роза, поднесена с обич, е достатъчна. Но жените обичат да бъдат поглезвани, така че не е лошо. Често мъжете се сещат, че понякога са необходими повече от една роза, за да направиш една жена щастлива. Вас кое ви прави щастлива? Семейството ми, приятелите ми, работата ми и това, че съм в България. Нашия есенен букет е почти готов, нали така, отневи да. Няколко минутки, но пък стана много красив. Ами този букет е за вас. Защото виждам, че вие усещате красотата, усещате нюансите, усещате това, че аз го направих наистина със желание за вас. Много благодаря. Ето сега ще го взема, после ще го приключим, да видят нашите зрители. Наистина много ми харесва. И това със сигурност е защото е с послание, защото сте послание, усетили човека, да. На който го подарявате. И така, ако подарявате цветя, наистина правете го от сърце и с желание. България в 60 минути продължава след 2 минути. Чакаме се тук. България в 60 минути продължава. Историческият музей в Смолен отпразнува 85-та си годишнина по, сигурно си мислите, някакъв скучен начин. Защото музеите много грешно се смятат за скучни институции. Истината, че музея в Смолен го отпразнува по сензационен начин. Организира полети с балон. Кореспондентът и в Смолен Величка Петкова летя и то два пъти, докато и се получи репортажа. То не е шега работа. Действително, ние сме тук, но не на земята, а във въздуха. Издигаме се с балон над Смолен. Този шум, който се чува, е от нагорещения въздух, с който балона се издига над града. А това атрактивно пътуване с балон е по идея на Регионалния исторически музей, който така иска да отбележи 85 години от музейното дело в града. Преди 85 години Стойо Шишков е дарил една огромна сума пари, за да бъде създаден музей в Смолен. Всеки, който се издигне с балона над града, трябва и да прочете един оригинален надпис, сложен на покрива на музея. Надписът е Мисъл на Левски. А човека, който управлява балона, се казва Веско. Как се управлява балон? Еми, балонът се носи по въздушните течения. Много трудно се управлява. Трябва да ловите въздушните течения и да се носите по тях. Просто самото разпъване, дигане на балона и после кацането, това е трудната част. Летенето е общо взето лесно, носите вятъра.
Опитите с балон ще продължат още 2 дни и всеки може да опита да се качи на балона и да прочете надписа. За това ще получи и юбилеен медал 85 години музейно дело в Родопите. Това е от Смолян. Поздравления за музея, на музея за гениалната идея. Чудесна идея е това наистина. По атрактивен начин да отпразнуват юбилея си и Величко. Разбира се, Величко е велика. Благодари ни. А сега към Карловското село Дъбене, където заради пандемията тази година няма да може да се проведе един традиционен празник. Празника на зелето. Селото е единственото в България, в което се отглежда сорта дъбенско бяло зеле. То си има и марка. Известно е под марката Дъбене. Дъбене номер 5. Хайде сега да ви видя. Чували ли сте за това? А? А? За първи път дъбенското зеле започнало да се изучава в учебниците по география през 1962 година. Сортът продължава да се отглежда в дворовете на хората. Около Димитровден всички от околните населени места си купуват дъбенско зеле. То е изключително крехко, вкусно и подхожда за приготвяне на ястия и зимнини. Дъбенското зеле е с по-малък кочан. Зелките ни са много голями, семето си го хващам и ние. Когато вече се спука някоя зелка, отрязвам я корена, заострям я като кол, засаждам я, покривам я хубав козелката и тя до пролетта изкарва, цъфти, връзва зели. Зелето се сее най-късно до началото на август и е готово за консумация през октомври. Едно от най-важните условия за да стане зелето хубаво е предварително да бъде добре обработена почвата. Да имаш хубав расът, да имаш вода да го полееш и да го прикопаеш както трябва. Как се познава кога зелето е готово за консумация? Зелето се познава кога е готово за консумация, като го пипнеш. Зелката трябва да бъде твърда. Иначе, ако е мека, зелката не е хубава. В миналото дъбенската почва се е наричали малката Добруджа. За разлика от другите сортове, зелките са по-малки и са много подходящи за туршии. За да стане хубаво зелето, се прави саламура на 10 литра вода, 400 грама сол. След това се плете един венец от лозови пръчки, слага се отгоре върху зелките. Традиционните гозби от дъбенското зеле са пържено зеле с сланина, зеле на едро с свинско и фасул с зеле. Пърженото зеле се приготвя от кисело зеле, наситно на кълцано, сварява се до известна степен, запържва се сланината, от мазнината се запържва брашно. Готово ли е вече за консумация? Да, готово е, смятам. Нека да опитаме една от най-популярните гозби, които се приготвят в Карловското село Дъбене. Да видим какво е на вкус, нали така? Искам да ви уверя, уважаеми зрители, че е божествено на вкуса. Заради пандемията тази година празник на зелето няма да има, но за да бъде спазена традицията, във всяка къща ще бъде подредена празнична трапеза с вкусния стия, приготвени от уникалния сорт зеле. Тук в Дъбене обичат ли много да си похапват от зелето? Ами да, обичат. Хапват си и сурово зеле, и втасало зеле, и на манджа. Дъбенци често се шегуват, че злато е не златото на траките от преди 500 години, което е лежало в техните земи, а зелето е истинското съкровище на селото. Да живее Дъбене! Ето за такива герои живея, искам да ви кажа, мили зрители, за такива народни герои. Идвам на работа и с най-голямо удоволствие работя по това предаване и прикарвам тези минути заедно с вас. Такива бяха те, нашите 60 минути от България. Успешна и слънчева седмица, поне метафорично, и весел празник Димитров ден!